общността на европейските народи, към които се числим и ние, човешкият живот е върховна ценност. Въпреки това обаче, нашата държава не престава да бълва здравни и социални абсурди. Редно ли е България да избира ефтината диагноза 100% инвалид, пред това да инвестира в здравето на един 28 годишен неин гражданин? Вие гледате частен случай, аз съм Вилхема Дурева. Кошмарът за Калоян започва в една юнска събота през 2012. Приключвайки работния си ден в сервиза за мотори, запаленият им фен се качва на сбъднатата си мечта – нов пистов мотор, и отива на кафе с приятелката си. Поръчвайки си, звъни телефона на Калоян. Приятели го молят да им покаже новата си придобивка. Убеден, че докато дойде поръчката ще се е върнал, Калоян потегля. Спомените са му до този момент. И лекарите казват, не може да се оправи това нещо, трябва да стане чудо, вика да се оправи. Мисля, те на всички така казват. Тук в България никакви шансове не дават за тези неща. Гледам по телевизията, в смисъл предаване и такова, и всички хора, които събират пари за лечение, всички стават дума за чужбина. А в България не ги оправят. Защо? Това не мога да го кажа. Калоян е катастрофирал с множество тежки наранявания. Събужда се след 20 дни кома. Нараняванията по гръбнака променят живота му изцяло. Към момента, след консултации... че няма оправи това нещо. Че... До ден днешен не е измислен метод, който да се оправи. Няма метод, който да възстанови прекъсването на гръбначния мозък. Така казват България, в смисъл, че е прекъснат, но аз не и вярвам. Шокиращите новини не свършват до тук. Той е освидетелстван като 100% инвалид, въпреки реалната възможност да се изправи на крака чрез операция в чужбина. Инвалидната му пенсия е в размер на 288 лева, крайно недостатъчни за елементарни негови нужди. Потърсихме НОИ. Заравяйки ни в членове и параграфи, те надлежно разясниха какво точно и защо получава Калоян. Благодарение на факта, че е само на 28 и има малък трудов стаж, за него е определена абсурдната сума. От НОИ дават тавана на този вид пенсия по закон. Институцията си върши работата. Проблемът е с законотворците, които гласуват тези закони. За момента ми трябват смисъл уреди, които да мога да се раздвижам с тях. Да се мъча, смисъл да се мъча, да мога да проходя отново. Идеята ни е, поне малко от малко, той да може да се чувства по-нормален човек. В смисъл да може да се изправя. За целта трябват ортези за коленете, ортези за глезените. И други неща, които аз все още не съм... За раздвижване. Да, запознат. Има такива машини за раздвижване на краката, защото краката, ако не се движат, в един момент те просто ще атрофират. На фона на тези нужни разходи, Калоян с пенсията си не може да покрие дори рехабилитацията, която трябва да е ежедневна. За момента аз, каквото мога, аз си оправя, смисъл сам. Защото всичко е свързано с пари пак. Смисъл един рехабилитатор да дойде на ден, нали, да дойде за половин един час да ти направи раздвижванията, взима по 15-20 лева там нека. А държавата не ти ли помага? Държавата, мисля, че имат 7 дена или 10 дена в годината, които се полагат. Което това не е... Това е супер малко смисъл. Това трябва всекидневно да се върши. 10 дена за една година просто са нищо. От Агенция за социално подпомагане ясно съобщиха какво е получил Калоян от държавата ни. Той получава месечна добавка за социална интеграция в размер на 22,50 от септември месец 2013 година и са му отпуснати целеви помощи за закупуване на помощни средства, приспособления, съоръжения или медицински изделия, съответно за рингова инвалидна количка, масичка за рингова инвалидна количка, антидекубитален дюшек, антидекубитална възглавница и комбиниран стол за тоалет и баня. Получила и големи пари, но еднократно 325 лева добави експерт Василева. За останалите услуги се заплаща или 30% от инвалидната пенсия, или 5%. Транспортът също. Закони. Отново, институцията си върши работата, проблемът е с законотворците, които гласуват тези закони. Искам да докажа, смисъл дори на държавата, нали? Защото лекарите казват, няма да оправя това нещо, но аз искам да докажа с моя воля и с сила, да докажа, че има излизане от тази съдба, която ми се е случила. Смисъл, ще направя всичко възможно, за да проходя. На единствения стационарен телефон на ТЕЛ комисията освидетелствала Калоян не успяхме да открием никого към момента.
Отправихме официално запитване, търсещо позицията и на законотворците. Здравната комисия към парламента. Нямаме отговор към момента. Ние ще продължаваме да търсим отговорите, които не ни бяха дадени. Вие гледахте частен случай, аз съм Вилхема Дурева.